Здравейте на всички, аз съм Иво и в нещото видео по-често ще виждате, даже през цялото видео ще виждате моите ръце, тъй като с тях ще ви показвам неща в видеото. Преди да е започнало видеото, всъщност с започването на видеото, ето ви показвам новите ми моливи, които взех на Faber Castell. Изключително брутални моливи. Това е 5 Castell 90 000 Jumbo или както се казва нещо такова. Моливите са за графика, графитни моливи. Да, ще ви покажа как изглеждат. Чакайте само, че тук разместихме това. На брой са 5 и са изключително брутални. Имаме HB, 2B, имаме 4B, 6B и 8B. За разлика от нормалния графитен молив, аз в нещо видео ще ви покажа и моите рисунки, които съм направил, които правих в последните, може би 2-3 седмици. Благодарение на тях, аз реших да си взема нови графитни моливи, тъй като наистина са брутални. Ето така ще ги завъртя да ги виждате по-добре. Ето това буквално беше последния ми графитен молив, с който си довършвах рисунките, тъй като другите ми 3-4 се счупиха. И остана само е този малкия, затова реших да си взема и да се апгрейдна супер много. И това, което ми направи впечатление в момента, в който отворих пакета е... Сега ще взема HB, например. Молива, освен че е доста дълъг, е и изключително дебел. Не знам дали се вижда. Ето по този начин ще обърна, но ето така ще го сравня с стария ми молив. Погледнете разликата. Този молив, лилавия, колко по-малък е от зеления. На ширина, не на дължина, на ширина. Не знам колко се забелязва, но е огромен. Смисъл на дебелина е като маркер. Буквално когато, ето тук така ще го тествам, когато вие буквално го плъзгате по... Когато буквално го плъзгате по хартията, е супер, супер плавно. Имате смисъл в дебелина, в самия молив е доста дебел като маркер. Но ето тук, както виждате, молива става доста остър. Също така, много е хубаво, ето сега ще ги върна, много е хубаво, когато си вземете такива моливи, да си вземете и хубава острилка. Аз нямам и не го предвидих, защото съм с супер скъпана острилка, с която просто наистина нищо няма стане. Затова вземете си острилка още сега, за да ги подострите хубаво, тъй като моливите, поне моите моливи на Faber Castell, са скъпи. Ако искате, може да си ги поръчате от българската мрежа. Има ги в доста български сайтове. Има по-големи пакети, има гранде пакети. Аз съм взел, мисля, че най-малкият пакет, който е само 5 молива, но като цяло аз и моите рисунки в бъдеще смятам да не са някакви мега величествени. Аз си рисувам за забавление, пък и с тези 5 молива смятам да направя и една-две рисунки, нали, по-професионални, по-скоро нещо като картина да стане. Пак ви казвам, не смятам да издавам тук 15 000 картини. За 2-3 картини смятам, че 5 молива ще ми стигнат. И според мен това беше най-доброто решение. Това са 5 молива на Faber Castell. Поръчайте си ги, ако сте се запалили. Аз всъщност си ги поръчах, защото супер много се запалих да рисувам графика, пък нямах моливи. Това е за моливите и нека продължаваме напред, махаме ги тези неща. Продължаваме напред с рисунките, които направих. Няма как да не започнем с едно от най-добрите неща, а именно ето този скандинавски викинг. Вие го виждате малко потъгъл, но няма значение. Както виждате, изключително детайлен. Ето тук горе в честа, доста добре, мисля, че му направих сенките, също така и в колана. Надолу, както виждате, съм го продължил. Не съм му продължил краката, просто съм му сложил останалата част от, как се казва това, както и да е, от пояса, от колана. Ето тук виждате също така детайли има, някакви различни детайли също така има и около колана. И също така много ми харесва лицето, как се получи и самия му шлем отстрани станаха просто... Единствената ми огромна забележка. Погледнете, ето това нещо тук. Рогата от тази страна и рогата от тази страна. Вижте тук колко са ниско разположени, а тук ето това нещо, ето тук, маняци. Ето това нещо е тук. Вижте колко съм го издължил ето до тук. Е това нещо. Обаче, в последствие ми се прецаха гумата, защото много трих с нея и като триш с нея и тя става белия лист, става още по-сив. И реших така да го оставя, но пък
Това носи чара на тази рисунка. Между другото, на тази рисунка, тъй като се получи брутална, съм направил в Photoshop и цветна версия. Ето в момента ще излезе на екрана. Може да видите, изключително брутално се получи. С зелени гами стана уникална маняци, така че наистина отидете. Всъщност ви някой да направите, просто може да и се изкефите. Та, това е от тази рисунка. Продължаваме с следващата рисунка, която е ето този. Не мога да определя какво е това, но този човек, по-скоро някакъв тип боец, warrior, да знам, има меч в ръка, отзад има кирка, да, също така има тази перелина, която между другото сенките се получиха скандално добре. Също така, ето тук, виждате, има някакъв ключ, който се получи също доста готино. Тук около колана също се получиха доста готино сенките и тук надолу. Краката, по-скоро в стъпалата, не се получиха добре, но всяка моя рисунка е, има някакви забележки, така че с новите моливи на Файл Кастел няма да имате забележки, това е безплатна реклама. Тара, това е общо взето от рисунката, смятам, че се получи също брутално, тук в шапката също се получи доста готино. И да, това по-скоро е нещо като майнер, по-скоро като някакъв да, също на къде бия. Продължаваме с следващата рисунка, която е ето това нещо. Това пак е някакъв тип... Не, това е по-скоро някакъв тип... Не мога да обясня точно. Чайте, така хубаво да го центрирам. Това е пак някакъв тип... някакъв боец. Не, не е боец, по-скоро някакъв маняк, дето... Сенсей Ву в големи размери. Ето, за Лего Нинджаго феновете ме разбраха. Виждате, тук детайлите в пръстите са доста добри, особено ето тук сянката спрямо от това, което държи, ето този голям прът или каквото и да е там. Доста яко се получи. Също така виждате и ето тук детайлите са брутални в кръста. Виждате тук, ето тук са така ножовки, раути. Абе, стана и тук просто брутално. Наистина бруталия, хора. Много се кефя. И обзето това са трите рисунки, най-добрите ми рисунки. Сега ще ви покажа и няколко, които не се получиха. Ето това нещо, не че не се получи, просто не е кой знае какво. Също така и ето това нещо, което просто не съм го продължил, защото не видях много бъдеще в него, но сега с новите моливи ще го продължа малко да си загрея, да си подгрявам ръката. И ето това нещо, ето тази змиорка, която просто не стана добре поради една единствена причина и това е, че сенките и 3D-то около главата въобще не се получи. И да, общото махаме по-бързо, защото е трагична. И сега, дами и господа, най-очаквания момент дойде. Последните ми две рисунки. Реално виждате, че ето това отдолу е бял лист, върху който аз ви показвам рисунките. Но всъщност този бял лист не е бял, защото когато го обърнем... Виждаме ето тези две уникални рисунки, дами и господа. Това са две различни, бяха две различни рисунки, но ги слепих. Ето тук виждате една черта, която не трябваше да се вижда, но слепих ги, защото си прилича доста по тематика. Виждате, имаме някакъв канибал или да я знам, някакъв маняк. Тук има секира огромна, тук има брадвичка в дясната ръка, тук има ножки, посредата има череп. Абе, видите ли го този маняк, вижте му очите, очите се получиха много брутално. Видите ли го този маняк, бягате далече. И ето тая, която е някаква горска лимфа или не знам каква е, обаче виждате тук боса огромна, има си тук, ако искате да я бодни тук в корема, няма и ви се получи, защото има броня. Виждате, че тук горе също има някакви кожуси, държи някакво дърво, главата също не е кой, смисъл, главата също не е кой знае какво, но мисля, че се получи. И също така, е това теленц, как го е хванало да го яде, много готино се получи. Ето така хватката, вижте ръката и как го е хванала. И да, това беше манец от нещо видео, лайк, сабскрайб, надявам се да ви е харесало и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!